А ти чернилките... Вкусни роботи правят. Ай, пикашото човече яде е тако. А това пикашото човече, това е символа на Брюксел. А, чай си взема едно тако. Да, е, сега ще взема. Само да направя клипчето. Те че от тук ти е тази монета са. Его, е, това е символа на Брюксел. Пикашото човече. И всичко живо ги снима. Я чай да взема една монетка, кота, и тогава ще ходя на бит. А?